Идеята на метода е да помогне на децата, но е създаден специално за библиотечни служители, за преподаватели, за психолози и за логопеди, които да работят с децата и да им помагат да развиваме още от ранна детска възраст една култура на етика, култура на превенция. И специално по отношение на книгите, децата да разбират кои книги са добри за тях, кои книги им дават преимущество в живота, кои книги учат на съпричастност, тъй като една книга може да даде много на едно дете и в реалния живот, в кариерата му, в взаимоотношенията му да му помогне да подобри живота си, включително и чрез лошите примери, които вижда, какво да не прави, нали, кое е червеното, за кое да се замисли, това е жълтото, и кое е зеленото, т.е. кое е хубаво да прави детето и защо е хубаво, т.е. да не е едно машинално повтаряне на модели, ами реално детето да се учи да извлича поука от книгата и съответно да прилага тази поука в живота си, да дава пример на останалите деца. Нашата много важна инициатива с Софиянци тази година в зелените библиотеки в парка сподели книга. Софиянци носят книги, оставят за други да ги прочитат или пък заемат книги, след което могат да ги върнат или при нас тук, като прочитат в парка, или да ги върнат в столична библиотека, а могат и да ги запазят за себе си, тъй като всички наши книги и тези, които ние даряваме, и тези, които са подарени от Софиянци, са безплатни.